Благодаря ви, колеги. Сега към Пловдивското училище Черноризец Храбър. Там показват как се раждало знанието преди половин век. Един от кабинетите вече е превърнат в музей на физиката и учениците могат да видят как поколението на техните родители е откривало физичните зависимости далеч преди ерата на интернет, на STEM кабинетите, на интерактивните дъски. Експонатите в Музея на физиката пазят спомените за ученици и учители от друго време. Онова, в което научното любопитство се е раждало в кабинети, точно като този. Помещението днес се използва от клубовете по интереси в училището. Десетокласниците от специалност графичен дизайн откриха тук голяма част от уредите, за които знаят от учебниците или от родителите си. Първият е калориметърът. Това представлява уред, който измерва отдаването или поглъщането на топлина при химични и физични реакции. Тук може да видим два съда. Тук се поставя течността, най-често са разделени от по принцип въздух, като всъщност има прикрепен термометър, който измерва действително разликата в температурата. Това устройство е на Ван де Граф. Това е модел за генериране на високо напрежение чрез триене и движещи се заряди. Днес по-скоро гледаме в интернет как стават нещата. В принцип е много по-интересно да го пипнеш, отколкото да го гледаш на телевизор. Всеки предмет от колекцията разказва как се е преподавала физиката преди 50 години, а в очите на десетокласниците виждаме как изглежда любопитството днес. Всъщност на мен ми беше най-интересно да видя какво представляват самите уреди, тъй като не съм виждала досега такива уреди. Най-много ме впечатли модела на дизеловия двигател, защото го наблюдаваме в ежедневието си и ми е интересно да видя как работят нещата, които наблюдавам всеки ден. Също бобини и магнитопроводи, тъмна камера за обърнат образ и уред за изследване на транзистори, с което ни е по-лесно да видим уроците не само на хартия, а и в действие. Утаителя се използва в пречиствателните станции за вода, като представлява мрежеста стена, която спира потока на водата и позволява утаяването на твърдите частици на дъното. В колекцията са включени предмети, които са ползвани още при създаването на гимназията. Идеята за Музея на физиката е на ръководството на училището, за да бъде мост между поколенията. Връщам се към моите ученически години. Класният ни ръководител беше нашият учител по физика с невероятна енергия, с много любов, ни учеше на физичните закони. Използвали сме ето такава теглилка, използвали сме и там уреда, за да ни показва как се задвижва всичко. Наистина интересни часове и тогава те бяха уреди, които много ни впечатляваха, защото за нас беше нещо ново и различно, а още повече, че тогава нямаше никакви други начини да се онагледи, за разлика от сега с всичките електронни ресурси. Децата имат необходимостта да видят и това, което е било и как науката наистина се развива. За учителите това е повече от колекция. Това е част от историята им, уреди и материали, с които са работили техните предшественици, но и днес продължават да показват физичните закони така ясно, както преди 50 години. Физиката е навсякъде около нас. Тя отговаря на много въпроси, но има и въпроси, отговори, на които не можем да зададем и цялата тази палитра от информация е интересна. В този кабинет времето има своя собствена логика. Старото става ново, миналото говори на бъдещето, а науката тя остава вечна. Сега към най-мащабния филмов фестивал за екстремни спортове, планини, култура и приключения в България. Започва тази вечер в Банско.